отново, скъпи приятели, вашите въпроси този път са свързани с представянето на част от отборите в настоящия световен шампионат във Формула 1, електрониката за следващата година. Разбира се, обаче отново няма как да избягаме от темата за гумите и от развитието на първенството в тази сфера, като Динко Танев ме пита, не трябваше ли състезанието за Гран При на Великобритания да бъде прекратено, защото бе прекалено опасно за пилотите? Личното ми мнение е, че състезанието за Гран При на Великобритания се разви благоприятно във втората си фаза за участниците в него, защото всички те започнаха да използват по-твърдия тип гуми. И Чарли Уайтинг, който след финала каза в падока, че и той самия обмислил подобно спиране, бе наясно с този факт и с начина, по който ще се развие надпреварата от тук нататък. Що се отнася до опасността за работата на пилотите, самите пилоти отхвърлиха подобен факт в анализа на състезанието вечерта след финала за Гран При на Великобритания. Аз бях много изненадан, че дори състезател като Марко Ебър не намери като прекалено опасна ситуацията. Очевидно всички бяха наясно, че може би съществува някакъв подобен така, феномен, някаква възможност това да се случи, но не бяха прекалено стресирани от ситуацията. Алонсо каза, че пред него се спукала гумата на Перес. Той имал шанс просто да не му счупи предното крило, но по никакъв начин не се е притеснил. Сякаш съвременната Формула 1 е толкова вглъбена в битката между отделните участници в нея, че на този фактор поне за сега не се обръща внимание. Формулата не е онази, която имаше през 60-те, през 70-те години. Тогава в подобна ситуация вероятно щеше да се реагира по друг начин. Но да продължим с вашите въпроси относно представянето на отборите в шампионата тази година, като следващия въпрос е: дали мисля, че в последните състезания Лотус и Ферари изоставят за сметка на Red Bull и на Mercedes? Ако отново продължим или се върнем към темата за гумите, имаше страшно много коментари и за избора на конкретните типове гуми в състезанията от лятната фаза на шампионата. Много критики за това, че се отива към използването на по-твърдите типове гуми, които в някаква степен са по-удобни за Mercedes и за Red Bull, докато по-меките даваха предимство в първите състезания от първенството на Lotus и на Ferrari. Тъй, че от тази гледна точка може да се търси отново някаква връзка с най-популярната тема в последните месеци във формулата. Но истината е, че специално при Lotus, моето лично впечатление е това, че се загуби посоката на развитие на автомобила. Аз имах много дълъг, много интересен, поне за мен, разговор с Алан Пърман в Силвастон, където говорихме по принцип за развитието на един автомобил, за стъпките, които се правят, как се комбинират компонентите, които да се изпробват по време на тренировките и така нататък. Онова, което наблюдавах на Силвастон като действия, като търсене в Lotus, не бе много обнадеждаващо за почитателите на този тим и на пилотите в него, защото Кими Райконен използва пасивната система DRS, за която толкова много писахме. Тя е много интересна, авангардна и на бърза писта, като Силвастон би трябвало да даде чудесни резултати. В същото време Ромен Грожан беше с напълно новата задна част на колата, по-тясна, с изменения в пода, в предното окачване и на двата автомобила бе първоначално променено, след това FIA намери някои компоненти, не за съвсем легални, трябваше да има промяни в връзките, които да се направят между предната и задната ос. Тъй, че след всичко, което видяхме като представяне, като поредни грешки в стратегията, защото в крайна сметка
факта, че в Лотус не смениха гумите на Кими, го свали от подиума, позиция, на който той беше вече взел практически. Всички тези грешки за мен говорят за известна загуба на ориентация на къде точно да се развива автомобила, за да бъде той достатъчно конкурентно способен и силен на останалите, така както бе в началото на първенството. При Ферари определено самите те бяха изненадани от липсата на достатъчно скорост в квалификацията, тъй като вероятно по време на уикенда на Силверстоун конкретно загубиха страшно много време от липсата на първа тренировка, тъй като беше много мокро, а след това програмата, която трябваше да изпълнява Алонсо, бе прекалено натоварена. При положение, че Фелипе Маса отпадна от работата в хода на петъчната втора тренировка, Алонсо трябваше да изпробва трите модела гуми, тъй като имаше един експериментален на разположение на всеки пилот. Трябваше да изпробват различни нови компоненти и някакси не успяха да намерят точните настройки в Ферари за съботната квалификация, която пък времето бе различно. Според мен потенциалът на колата при Ферари е налице, но не е извлечен от нея, особено в скоростта в една обиколка. Това обаче би могло много лесно да стане. Просто трябва да се намерят няколко решения, защото колата има скорост, има потенциал. Както Мерцедес успяха от една бърза кола да направят и една бърза и стабилна кола в хода на състезанията. Сега Ферари имат една бърза кола, която трябва да направят бърза и в една обиколка. Това е сравнително по-лесно за постигане, отколкото един автомобил, който е загубил своята ориентация да бъде направен достатъчно бърз. При Red Bull отново нещата са изпипани до най-малките подробности. Ньюи е абсолютно наясно какво още може да промени, още мъничко, за да бъде още една идея по-бърз. И макар, че техният автомобил се води почти за изчерпан, в крайна сметка отиват една идея пред всички останали. При Мерцедес цялата работа, която бе вършена в продължение на 3 години, най-после започва да дава резултати. Да, има пропадания, като това в Барселона, например, но като цяло пътя е напред и нагоре. Следващият въпрос, на който трябва да отговоря, е дали Макларан ще осигурява електроника за новите двигатели и до година. Да, Макларан ще осигурява електрониката за новите двигатели през 2014 година, но забележете, тук е много тънък момент, ще осигурява електрониката за управление на самите двигатели с вътрешно горене. Останалата периферия, всички тези системи за генериране на кинетичната и на топлинната енергия, ще бъдат управлявани от системи, които ще изградят самите отбори. Тук ще е ключа в следващия световен шампионат, защото управлението на самия двигател с вътрешно горене, с директно впръскване, с турбо няма да е чак толкова важен компонент при постигането на добрата скорост, на успеха в състезанието, при положение, че трябва да се внимава страшно много за консумацията на гориво, за генерирането на енергията и повторното използване. Тъй, че в някаква степен отборите ще имат една идея по повече свобода в използването на така наречения powertrain при управлението на автомобилите през следващата година. Още един въпрос е с кои от пилотите комуникацията е най-лесна и приятна. Общо взето трябва да кажа, че комуникацията във Формула 1 не само с пилотите, но и с хората от екипите е изключително приятна и лека. До една определена степен всички са изключително добронамерени, много открити и отлично комуникиращи. Просто пилотите, особено в изграждането си като състезатели, във всички тези школи на Red Bull, на Ferrari, има специални часове, в които те се занимават и се обучават на своя начин на общуване с журналистите, с инженерите от отбора и всичко останало.
Част от моите колеги са ми завиждали, които се занимават с други видове спорт, за наистина прекрасната организация и комуникация, която има в Формула 1. Сега, да се говори и да се достигне до наистина интересните факти и любопитни теми във формулата, обаче по-трудния момент. Има пилоти, разбира се, които са по-открити, по-откровени, в някаква степен имат и по-високо самочувствие да говорят директно за всичко това, което се случва, примерно Марко Ебер. Но най-интересната, поне според мен, информация, която дава обяснение на това, което се случва на пистата, като скорост, като представяне, най-трудно се достига. Пример в това отношение, да речем, е търсенето на информация по време на последния уикенд за това какъв тип спирачни дискове използва Льюис Хамилтън. Такъв е въпросът на Георги Кавраков, който ме пита защо Льюис трябва да използва спирачни дискове, които не са му удобни при положение, че тези на друг производител са далеч по-добри за него. Та в тази посока на мислене, онова, което мога да ви кажа, че наистина срещнах много сериозни трудности в откриването на хубава достоверна информация за това наистина ли Льюис Хамилтън продължава да използва спирачни дискове на Брембо или от Гран-при на Монте Карло насам работи с онези, които са по-удобни за него на Carbon Industries. А с въпроси, които са не съвсем директно насочени към марките, мисля, че в крайна сметка успях да взема вярната информация, именно, че Льюис използва вече дискове на Carbon Industries, като примерно Рос Браун много завуалирано ми отговори позитивно на така зададения въпрос, има ли известна разлика. Да, има известна разлика в дисковете, които двамата използват. А тази информация е важна, защото когато човек наблюдава състезанията, когато наблюдава квалификациите и търси обяснение, примерно на тази колосална разлика от 4 десети от секундата между времето на Хамилтън и на Нико Росбърг в квалификацията на Силверстоун. Казвам колосална, защото силите на двамата са абсолютно изравнени, автомобилите са много близки, всичко е перфектно и изведнъж от някъде идва 4 десети от секундата разлика. Рос Браун обясни вече тази в събота как във всеки един компонент, буквално във всеки един завой, по няколко хилядни от секундата Льюис е бил по-бърз от своя съотборник. Та, тези елементи са следствие именно на увереност по някой път в управлението на колата. И тогава, когато Хамилтън има на разположение спирачните дискове, които той харесва повече, тази увереност идва, оттам идва и разликата в управлението на колата. Но тази информация, като се върна на предишния въпрос, който коментирах преди малко, тази информация най-трудно се разпространява до широката общественост. Личното ми мнение е, че не би трябвало да е така. В момента факт е обаче, че с промяната на спирачните дискове Хамилтън се чувства добре, колата се чувства бърза в неговите ръце, самата задна част някак си бе повдигната на Силверстоун и това също до някъде обясняваше разликата в представянето на двамата. А що се отнася до разликата в стремата структура на спирачните дискове и защо тази информация не се разпространява широко, има също много обяснения. Много често отбори като този на Мерцедес имат конкретни партньорски договори със своите доставчици, какъвто е случая с Брембо. И не е добре за имиджа на Брембо, нека така да го наречем, да се знае, че Хамилтън не използва техните спирачни дискове, използва тези на Carbon Industries. Окей, но Хамилтън се чувства по-добре с Carbon Industries, спира по-късно, те генерират малко повече топлина, тя загрява по-добре гумите. Това са интересни неща. Иначе, да, като качества, те имат много близки характеристики. Дори убеден съм 99,9% от хората
вероятно няма да разберат, че има разлика, но Формула 1 е Формула 1. Износването при едните дискове е с няколко стотни по-голямо, отколкото при другите дискове. Вече няма дискове, които се износват от 28 мм на 18 мм, какъвто беше случай на времето в Канада. В Канада дисковете, които се слагаха, тънките дискове 28 мм, ставаха на 18 мм. Сега няма. Разликата е 2-3 мм. Carbon Industries, Brembo. Но усещането на пилота е различно. Просто и тук е, според мен, най-интересната част от информацията в Формула 1. Жалкото е, че пилотите, които, пак се връщам на темата, са така добре обучени, толкова мили и приятни в комуникацията си, често избягват тези теми. Не винаги обаче, защото в крайна сметка факта, че аз ви разказвам тези неща, значи, че тази информация излиза. Но приключваме с темата и отиваме към последния въпрос, който е на Пламен Димитров и е свързан с представянето на Фелипе Маса. Защо Фелипе Маса не е онзи от 2008 година? Няма е онази самоувереност в автомобила, в себе си. Какво изобщо се случва с Фелипе Маса? Личното ми мнение е, че Фелипе е все така бърз пилот, както бе и през 2008 и в годините преди нея, но действително позагуби от увереността в собствените сили. И факт е, че при него има една цикличност в представянето, която е свързана именно с усещането му в колата и в собственото движение. Значи, той е прекалено амбициран често пъти да се представи добре и тогава прави най-големите грешки. В Канада, например, миналата година в началото на шампионата той правеше грешки тогава, когато искаше страшно много да успее. В момента, в който релаксира, успокои се, концентрира се върху движението си, без да се интересува от резултата, постига добри постижения. Мисля, че това, върху което сега ще работи през лятото, както и миналата година след своя прословут разговор с Стефано Доманикали, отново ще е психическата увереност. Убеден съм, познавайки много добре начина на работа на физиотерапевтичния екип на Ферари, изобщо на цялата група от хора, които стоят зад пилотите, че той бързо ще бъде отново уравновесен и вероятно в финалната фаза на шампионата пак ще видим Фелипе на нивото, на което беше в края на миналата година. Губи някак и увереността си, и нервите си, Фелипе, но това се случва и следствие на натрупаната страхотна психологическа умора. Всеки пилот с изминаването на който да е от сезоните на негово участие в Формула 1, стига да не е в първите си няколко години, започва да се изхабява. И тук има отново събиране на няколко негативни за Фелипе компонента. Аз не смятам, че катастрофата изобщо вече има някакво значение за него, но просто увереността се губи на моменти. Той иска да я възвърне в следващото състезание и прави още по-голяма грешка. Жалко е, не е първият пилот в историята на спорта, който в един определен момент от своята кариера просто не може да достигне дори капацитета, който има у себе си като талант и като възможности. Но все пак се надявам, че отново във втората половина на сезона, а ако и Ферари подобри колата си в квалификационен ритъм, Фелипе ще бъде на много по-високо ниво. Благодаря за вниманието и до нови срещи!